Джордан е при нас в План Б, Пампорово. Здрасти, голямата звезда, между другото, на поп-фолк музиката. Здрасти, как си? Супер, много добре. Значи, 3 бързи въпроса. Първото е, как успя такъв фурор да направиш за последните 6, 7, 8 месеца, 9? Не знам колко станаха вече. Ами аз съм изгубил вече бройката колко време, но този успех е плод на много усърдна работа и на много хубави песни, които успяхме да създадеме. Благодаря на всички хора, които ценят нашия труд и слушат моите песни. Какво ти казват хората на участия? Казват ли ти някакви мили неща, подарят ли ти подаръци, случват ли се някакви интересни случки през от лятото насам, примерно? Ами да, постоянно. Толкова много любов и толкова много внимание не съм получавал, може би, откакто съществувам като изпълнител, което за мен е наистина страхотно. Постоянно получавам плюшени играчки, мечета, картички, чашки с моя облик и куп други работи. В смисъл, много съм щастлив и много се радвам, че се случва това, което ми се случва сега. Ама за да ти се случи това, кажи само от колко години пееш и се занимаваш с музика и след колко години дойде този огромен успех при тебе? Ами, вече 15 години съм в поп-фолк средите. За тия години съм създал много песни, много хитове сме направили. Имали сме си своите пак доста върхови моменти през този период. Но сякаш това, което последните няколко месеца се случва, е апогея наистина на моята кариера, мога да кажа. Дай един съвет последно, дай един съвет на всичките хора, които искат да се занимават с музика, но знаят, че е много, много сложно и то наистина е така, няма какво да лъжеме. Ами, при всеки човек е индивидуално, аз не мога да давам някакви такива конкретни категорични съвети. Може би всеки един човек, който тръгва да се хваща да прави музика, да се занимава професионално с това, трябва да се извърви своя път, да се изчака своя момент, заредите се с много хубава позитивна енергия. Таланта винаги си проправя път така или иначе, така че рано или късно, ако е писано и ако Бог е отредил да изгрее вашата звезда, тя ще изгрее така или иначе. Голямата звезда на поп-фолк музиката Джордан, заповядайте в План Б, Пампорово.